Челичката мага е най-добре. То запа не е имало да го тури по-горе като от телевизор. Я дай стол. Значи тихи като губички трябва. Трябва ли? Един нещо. Ето пудричка нещо. За пореден път станахме жертви на успехи. Много мисли, това беше супер. Така, що се обаждаш ти, къде не ти е работа? За да вдигна нивото. Да, така го дигна, добре. Здравейте, аз съм Мирослав Иванов и представлявам фирма Превентор.